И здравейте, клашари! Както виждате, днес ще играем Clash Royale. Както виждате, вече съм Арена 8. И сега мога да отключвам Лумбърджака, Айс Спирита, Айс Голем и Болера. Имам 2300 копи. И съм на второ място в Френца. И така, нека да ви покажа печелившата битка, срещу която спечелих тези купи, които ми трябваха за 8-та арена. Ето я битката. И аз не знаех даже как да оцелея в тази битка. Ето как прицелях тук с това Спарки, за да не ми удари пеката. И му беше много трудно. Сега тук пуска тук, че аз пускам спелът. И го затрудни много. Когато си взема пари за телефона, може да направя някакви телефонни шеги и да качваме с Мистер Джъмпър. Може да го познавате. Ако не го познаете, вижте му канала. Тук ми беше много трудно. И ето е победата ми. Не мога да повярвам. И това беше моята победа. Кланът ни е БГ Терминатори. Или ето както виждате
Долу кода 29 човека сме Open с лидер Дейвид, но сега, защото се махна за малко с кланът и направи мастер лидер, ето го. И той ще си му върне лидерството. И така, мисля това да бъде краят на този клип. Ако ви е харесало, абонирайте се и лайкнете за този клип и бай-бай. Само да напиша това. Нека да кажа чао и ще обработвам клипа. Ето Роналдо. Това е мистер Джъмпър. И така те се май бият. Мисля, това ще бъде краят и чао.